няма търпение да те напия. Ще те смачкам да знаеш. Там има кръв. За първи път някога ми се случва да се налага да плащам вход за парк. Нека да видим дали този парк си заслужава толкова, колкото струва. 500 не е реално, не е чак толкова много, но пак примерно 3 евро и половина на човек. Което за парк просто е малко странно. Да разкажа малко повече за парка. Така, полезна информация за парка. Интернета ми казва, че в този парк ще можем да се насладим на природата, на сърцето на Токио. Как се казва този парк? Синджуку Гьоин. Синджуку Гьоин. Охо, плащаме си входа и това, каквото може да видим е кофе за букук, за абсолютно всичко. Знаете ли, че тук в Токио буквално няма. Няма кофе за букук. Това е за кенчета, а е, тук е за paper scraps. Никъде в Токио не може да намерите кофа за букук, която да позволява да изхвърляте хартиени отпадъци. Какво някакви отпадъци? Аз освен ако не са бутилка или кенча, което е скандално. Така че 500 йени, за да имам кофа за букук, да си изхвърля букуците, тано би ги дал. Има някакви много такива тънки неща, които малко ми идват повече в Токио. И ако трябва да бъда честен, когато дойдохме в началото, направихме си за една седмица в Токио, нали, нашето мнение, и беше изключително позитивно. Но като поживееш малко повече, искам да ви кажа, че тотално никога не бих живял тук. Да, съгласна съм. Аз се чувствам много излишна тук, направо. Да, наистина просто се чувствам много излишна и по никакъв начин не мога да се внедря в цялата тази посолка, която се случва. Аз мисля, разбирам какво се случва в момента. Всички водят някакъв живот, всички нещо имат да правят. Аз нищо не разбирам какво става и не мога и да разбера колкото. В нито една друга държава не съм се чувствал толкова като отделна група хора. Изолиран. Точно това е. Дори... Общество. Ние сме общество, отделни от всички останали. Туристите са общество, което тотално няма място тук. Тук, колкото и да живееш, колкото и дори да знаеш езика, винаги ще си гайджин. I'm sorry, I don't speak Japanese. Understand that? Кайши. Турист. И дори хора, които живеят тук от много дълго време, им е трудно да се внедрят. Просто е невъзможно. Фално хората, които си намират компания тук, са чужденци, които имат приятели и чужденци. Много рядко японци. Нали сега съм говорил с чужденци тук или съм разглеждал в Reddit, това е моето мнение. Аз тук, това е първата държава, която ми е трудно да се сприятеля. Аз съм изключително outgoing и съм се опитвал. Просто е невъзможно. То наистина, че е трудно да се сприятели, че дори с никой може да си кажеш две думи. И не става въпрос за езикова бариера, а като цяло никой дори не желая да те поглежда, да говори с теб. Дори чужденците също. Да, и чужденците, които са тук, никой си отделни групички от хора. Аз знам, или ми изглеждаме много лоши, или не знам, наистина нямам никакво обяснение. Просто хора тотално ни е така изолират. Смисъл, че тази година аз гледах в интернет и в Reddit, че март месец 2024 е било най-рекордният туризъм. И от март до към май поддържа едно ниво между 3 и 5 милиона туристи на месец. Тъй като в момента йената е изключително ниска, защото Япония има финансови затруднения като държава, йената към долара и към еврото е изключително зле. Което е много добре за нас, защото всичко е по-изгодно. И точно заради тази причина има изключително висок ръст от туристи, които идват. И японците стават все по-бедни, защото тяхната йена няма стойност. При което се усеща се това, че като отидеш някъде, хората те просто те гледат като поредният турист. Дори не се чувствам желан японците като турист, като човек, който си харчи парите, разбирате ли. Малко е странно. Така не съм се чувствал в нито една държава. Впрочем, също така днес, за първи път в живота ми, бях и съм все още жертва на скам, буквално. Малко по-късно днес ще отидем в един зоопарк за животни, кафе зоопарк, където има много интересни животни, с които да си играеш. Не става въпрос за капибара кафето, него се опитваме да запазим места, но не ставаме толкова рано, че да запазим места, а всичките се изчерпват в 9 сутринта. Става въпрос за кавай зоо в Шинджуку, където има видри, таралежи и всякакви готини
животинки. При което те са ме таксували три пъти на стойност общо 240 лева, при което ми пратиха имейл, че всъщност не са получили парите, пък са ме таксували три пъти и в момента, който показах всичките доказателства, че всъщност са ми взели парите, и то три пъти, пряха да ми отговарят на имейлите. Часът ми е в 3 и ще видя на място какво ще ми кажат и дали ще ми върнат парите изобщо, защото това е нелепо. Най-хубавото отношение, което съм получавал за сега като човек, е в Киото, културната столица на Япония. И там хората не са, имам чувство, че изморени от живота и не са изморени от туристите. Първо, защото градът има само 1 400 000 души. Доста по-малък град е, независимо, че е културна столица. Няма какво толкова да правиш, освен да видиш 6 храма, един замък и това е. Всичко останало е шопинг. И хората явно не ходят там толкова, колкото стоят в Токио, защото в Токио има много неща за правене. И същата причина, защо Токио, разбира се, е толкова населена с туристи. И там наистина се чувствах желан. Хората бяха много мили, зарадвани, че идват нови туристи. Бяхме отседнали на място, на което няма толкова туристи. И ходихме в ресторанти, които си бяха без туристи. Много се радваха да ни видят. Много се радваха да чуят нашето мнение за храната и всичко останало. Пък тук, малко след като прекараш повече от 2 седмици в Япония, се чупи малко филма на перфектното място, перфектната държава, всичко е подредено и тъна и започваш да гледаш минусите и може би дори малко съжалявам, че сме прекарали чак толкова много време тук и че прекарваме все още, защото ми се щупи филма на това колко ми харесва Япония и не ми се иска това да се чупи. Исках да кажа това за заведението, тия хора колко мили бяха, сещи, ние бяхме много изморени, обсето отивахме да ядем и тези хора направо ни помагаха да избираме пакоси. Снимка да ви направим. Не знам си какво да си стои. Да, наистина в Киото усети хората колко са добрички. Там като купувахме кимоното, женичката беше много загрижена. Всички там бяха много загрижени за нас. Всички искаха да оставим с най-доброто впечатление за техния град. Да, напълно. Токио не го усещам това. Защото има много хора. Точно, аз това обяснявам. Ако не хареса, ще дойде следващия, който ще хареса. Ако и той не хареса, пак ще дойде следващия, защото колко милиона са тук? 32. 32 милиона човека. Абсурд. Това е, аз съм много хора. Иначе паркът е изключително красив. Това е един от най-хубавите паркове, в които съм се разхожил някакъв през живота си. Много е масивен, навсякъде има такива страхотни мини езерца, страхотни гледки. Никъде не е позволено да се ходи освен по пътя, навсякъде е заградено и има надписи, че е забранено да се ходи, което е страхотно от гледна точка на това, че ти позволя, нали, държат парка красив, така го поддържат, така го съхраняват. В същото време, повечето хора, които ходят в парк, искат да седнат на тревата, си направят пикник, да се докоснеш до самата природа, така че не съм сигурен това колко ми харесва или колко не ми харесва. Примерно, Борисовата градина, страхотна, както и Южния парк, страхотни градини, които просто мога да седнеш на тревата и вярвам, че нашият Южен парк е много поддържан и много красив парк, това е самата истина. Не е толкова поддържан, колкото това място, но пък имаш свободата да седнеш на тревата, най-малко. Доколкото видях в началото, май пишеше, че има специални цветя тук, специални дървета и така нататък, така че по-скоро този парк е за разглеждане. Иначе наистина е много красив парк. Сега отиваме към формалната градина, да видим какво представлява. Връщаме думите назад. Явно има място, на което е позволено, но на места, където има специални дървета и растения, не е, но не бяхме стигнали до тук. Така че, окей, има една голяма косена поляна, която може да седнеш, което опровъргава половината ми изказване. Това е огромно място. Това е огромна площ. И тук чувството е много голямо. Много е просторно. А защото тук трябва да има нещо задължително. Да, градината е ясно. Но виж, това е много голяма площ, която не е зелена. Значи, както всичко е толкова масивно и мащабно, очаквах да е малко по-красиво. Тук не, че не е, просто обаче не е нещо толкова специално. Трябва да бъдам пълно искрен. Очаквах повече. Ние тук някакви критици на градините. Градинар? Фрейзър. Градинар, Фрейзър и Елизавета Желова. Казаха ме. А ние в момента отиваме към ето тази кула, която се нарича Tokyo Tower. Която първоначално си мислих, че просто е там да стои, обаче всъщност има нещо като интересен клуб, който иска да ви покажа с аркадни игри. Но има нещо много специално, което искаме да пробваме. Това изглежда сякаш мини Айфелова кула.
буквално. Всъщност това не е мини Айфелова кула, това е с 30 метра по-високо от Айфеловата кула и е 330 метра, а Айфеловата кула е само 300 метра. Аз съм ходил няколко пъти и ви кажа, че съм останал с друго впечатление, но очевидно... Не, доколкото знам, мисля, доколкото си спомням, Айфеловата кула е по-широка. Това е доста по-тясно, ама на височина явно е по-високо. Скандално. Лиза откри ето този магазин, Lucky Box се казва. Купуваш си кутия и нямаш никаква идея какво има вътре в нея. Предполагам, че е нещо от магазина. Надявам се, не е нещо, поне е на сумата. Това е хазарт, ама не буквално. Те са банати в България, не знам дали знаеш. Да. Lucky Box от едно време много нашумяха. Ооо. Много хазартни. Всичко. Мисля, че вече сме работили този разговор, че дори имат такова с чипсове. Да. Плащаш и не знаеш къде чипсите се падат. Аз искам ето това. О, не, там имам за 5000 яре. Аз също съм хазартен тип. Искам ето това. Голямото. Да. Искам някаква черна. Ето тази златна. Айде тази златната. Моето не мога да преценя дали е тежко или не е тежко. Легенди да отваряме кутията. Тук даже има място за отваряне на кутията. Виж, че е забранено снимането. Ма нищо. Ние не сме го видяли, защото сме затворили с кутията тази табелка. Сега как да го... Ами, дете го. Дете го. Си специално място за отваряне. Айде да видим. Това буквално е лутбокс легенди. О, а това са много неща! О, аз съм много впечатлен! Има фигурка, играчки... What? Това е списание... Това е толкова скандално! Това е Demon Slayer Cutlery... What? Тези лутбокси реално са... Много яки! Интересни! Ей, това там какво? Това някаква цели? Надуваемо е! А, не! От какво мигичко засядаме? И... Чант. Еха... Това са много неща. Аз съм зарибен, искам да отворя още 12 такива. Край. Някой да го скрие този магазин от мене. Чакай малко. Какво ще ги правим? Смисъл, супер. Е, ще идваш ми за България? Какво ще ги правим? Паднаха, че са страхотни неща. Ама нещо от тези неща трябва ли? Да, всичко ми трябва, Елизавета Жел. Това са моите неща. Добре, добре. Викаш, това вече си се паднаха? Да, не си сложа в лич. То си е мое. Да видим твоята кутия. Да, в принцип, мисля в по-малко сета, нямам да имам много неща. Айфон. Аз пак си имам тези неща. What? Я въди. Ето го мога ги наредим. О, това е толкова кют! Това е толкова не кют. Това е кют, не кют. Това е моето тип кют. Дай натам. Не ще е японски чудържател. Буквално преди малко това искаше. Кой това? Не знам. Това са лепенки. О, е това е. Е това ми трябва хора. Това са сладки лепенки. О май гад! Това е много сладко. Имаш още бая? Да, чудържател. Още един. Този е много сладко. Да. Нещо тайно. Тайна в тайната. Още един ключодържател. Да, аз съм пълна с ключодържател. Има ли още? Да, е това. А, за ръце? Нямам идея. Не, крем за ръце или нещо за ръце. Ако някой иска ключодържател, тези, които му харесаха, да се свържат с мен в Инстаграм. Печат. Добре, ето този само снимай. Та, на третият етаж беше много яко това. Това са екрани. На третият етаж има гейминг зала, която всичко, което е вътре, е безплатно, но ние сме тук за най-важното. Заето това... Омагът, нямам търпение да те набия.
Това е толкова добро. Там има кръв и SP, което не знам какво е, си има някакъв щит. HP и SP, това е буквално игра бой с робот. И ние ще си ги облечем и ще ги тестваме. Влизаме вътре и имаме кръв. Първият човек, който победи два рунда, печели. Най-много демидж или насилие може да удариш в лицето, после в раменете, после в ръцете. Имаме специални умения, трябва да изберем едно от трите или за избра четирите удара. Аз избрах двойните удари за малко време, като двойната сила за малко време, като ни удрят, може да акумулираме точки и skill point, за да си активираме удара. Оп, чай, това не знам какво е, това не ни го показаха. Така, не може да клякаме, не може да скачаме, не може да тичаме, не може да ритаме, не може да се удряме с главите. И не може да се биеме по телата. И да сме агресивни. Да. Моля. Това по-скоро към мен. Легенди, те дори имат и статив, който да използваме, което е толкова забавно. Ще го смачка да даш. Лиза, избрана е червеният цвят. Окей, легенди, влизаме. Това беше много яко преживяване. Чувствах се, сякаш съм. Чувствам се, сякаш бях истински робот-боксьор, а реваншът може да видите в на Лиза инстаграма Лиза ЗХ. Е, не се знае още. Дали ще увидите. Така, легенди, да знаете, от мене никога, никаква милост на абсолютно никого, дори на вашия любим човек. Тя беше много надъхана, че ме бие и аз се наплаших, разбира се, и го приех много сериозно за това. Аз бях много надъхана, ама това толкова много тежеше. Аз е така се чувствах, аз просто ето така стоях и бях като нищо не може да направя. Аз не че се оправдавам, но се оправдавам да. Място е на 6 етажи, струва 3600 йени за цял ден, което е 20 евро, плюс минус. Ние си платихме само един час, защото в момента истината е, че имам проблеми с стомаха и много ме боли корема и не ми се занимава да играя на нищо, но има 6 етажа с игри. Има VR, много VR има, дори има VR футбол на там, има VR скачане. Като цяло има изключително много VR игри и на всеки един етаж има различен вид аркадни игри от бъдещето. Там бих се върнал тук за цял ден с Лиза, когато съм в настроение от болки или по-скоро липсата на такива. Смятам, че би било много забавно. Дори сега гледайки всичките тези неща тук. Цената за всичко това влиза, освен за роботите, тя се плаща отделно 600 йени, но абсолютно всичко тук
е безплатно. Сега като платиш хода си, можеш да прекараш тук цял ден, което е скандално. Да ви показвам абсолютно всичко, защото ще се върнем тук. Не знам дали ще влогвам, но ако влогвам, ще видите абсолютно всичко. Гледал тук, може да коментира с роботи и ще се видим отново в следващото видео. Като цяло, това място си заслужава парите много пъти.